Ето е и новата игра. Да. Какво включва комплекта? 4 колелца, 2 дълги дибли, 2 къси дибли, тапички за колелцата. Това са частите за карусерията. Това е карусерията. В комплекта са включени и пирончета. Това са частите за самото камионче, които са 3 на брой. Едно парче шкурка винаги има в кутията, защото при необходимост може да се прешлайфа, ако има. Ето, леко да се позагладят повърхностите. Сега започва самото сглобяване. Ще ви е нужен чук, така че осигурете си. Внимателно насочете дългите дибли в двата отвора в широката част на основите за автомобилчето, камиончето. Една по една, внимателно. След като сглобите трите части, тези дълги дибли са осите на колелата. Ето, слага се колелото, слага се тапичката. Чукчето е необходимо, за да си отидат на мястото. Ето така. Може да използвате за тапичките малко лепило, след като си отидат на местата. И ето, това е основната част на камиончето, е готово. Сега следва да направим карусерията на камиончето, която всъщност е частта моливник. Отново използваме шкурка при необходимост. Внимателно, като се предпазваме от тръски, да не попаднат в ръцете ни. Заглаждат се повърхностите. Колкото е необходимо, според желанията на всеки. Посредством малките пирончета ще съединим частите. Отворите на частта за моливник са конусовидни, така че при монтажа гледайте широката част да е отгоре, за да може да се слагат моливи и химикали и различни подобни неща. След като карусерията на камиончето бъде готова, посредством късите дибли ще бъде монтирана към камиончето. Така ще може и да се движи нагоре-надолу. Ето, това е сглобено с пирончета. Ето, тук се вижда как се сглобява.
с късите дибли. Използвайте и чук, ако е необходимо. Внимателно, като пазите пръстите си. Това не е залепено, затова падна. Но ето това е. Това е камиончето, ето така се движи и е готов. Моливник. Камион моливник. Детска играчка от работилница на двора.